Здравейте! Днес ще ви покажа как да си инсталирате Subway Surf. Така, значи, като сте изтеглили самата игра, влизате в ето това. Ето това трябва да ви излезе. Продължи. Ето такава икона трябва да ви излезе. Щракате върху нея. Така, ето това манинкото прозорче ще ви излезе. Аз предпочитам да е на английски, но може и да е на други езици. За съжаление, може мишката да не се вижда. Така, next. Аз ще го направя от тези двата диска. Ще го направя от D. Айде. Next. Така, и чакаме да се зареди. И финиш. Ето това го махате. Така. И трябва да ви излезе ето тая иконка. Ето вижте. Ето. Това е самата икона, която трябва да ви излезе. И така. И би трябвало да ви тръгне. Ако ви е харесал клипа и ако ви е помогнал как да се инсталирате, моля, абонирайте се за мене. Довиждане!